Diego. Martin. Екатерина Ди Донато. Ася Касъл Майя. Аз съм Виктория. Антония Ди Донато. Аз съм Нина. Силвия. Аз се казвам Виктория. Нашето училище Гергана се намира в Манхатън, Нью-Йорк. Ние идваме тук всяка неделя, за да учим български език, история и култура. Every community from Europe, from Africa, from Asia was doing this in New York City. I think there will be less crime. And I see it's a great thing, and I really salute the Bulgarian people. We are American kids. Но също сме горди, че сме и българчета. Мисля, че музиката обединява българите. А българите пеят много добре. Българска песен звучи в космоса. Българите пеят и когато са весели, и когато са тъжни. Нашите родители също обичат да пеят. Има и много световно известни български певци и певици, като нашия вокален педагог, госпожа Стефка Ставдева. Понякога ми е по-лесно да пея песен, отколкото да говоря на български. Тази година работихме много. Направихме нова адаптация за нашия любим мюзикъл The Sound of Music или Как без музика. Получи се добре, даже ни показаха на българската телевизия. Извън България има около 250 български училища. Париж, Прага, Рио, Рим, Каракас, Тел Авив, Буенос Айрес, Пекин, Кьон. Но ние, децата, които учим в тези училища, не се познаваме, защото живеем далече един от друг. Като че ли ние живеем на различни острови в морето. Знаете ли, че децата в Париж нас ни видяха по телевизия. Те искаха нас да ни видят и да направим мюзикъл за тях. Ще бъде много яко да ги видим и да се запознаем с тях. Dear friends from all around the world, we the kids from Gagana's drama class would love to go to Paris to meet new friends and to show them the easiest way to learn Bulgarian, which is to learn why you sing and perform one of our favorite musical of all times, The Sound of Music. We have designed a special t-shirt for you. We hope you like it and help us. Thank you and благодаря!